Господин доктор, пробате, курви, треперете. Дами и господа, какъв изверг. Непоправиме. Едно. Правителството лъже на поразия и е факт, че така се поддържа административен апарат. Информационно насилие и страх, прожектиране единствено на негативите в несправедливия ни свят. Дай парите, пази Христос в душата си и ми дай парите в името на Аллах. Някой обядват омари, докато умираме от рак. Нема смисъл да се филмирате, брат ми. Но обикновеният човек е единствения гарант за издигането в иерархията на нечестивите и оттам. Независимо дали кралицата е влечуго, Дейвид Айк е просто тарикат, който прибира сухо. И аз искам да стана конспиративно гуру. Събери джуджетата, звъни на Рудов, ближи куро. Бате вера никому. Измислени доказателства въобще не е съмнително. Световната мрежа избухна и го избутаха до мода. Не забравяйте, дечица, бунта е запродан. А вярата е индивидуална, базира се на познание и на тяхната проява. Смислено е да я делиш само с истински близките. Организираната религия е стероиден Дисниленд. Институциите винаги имат солидно алиби, което обаче се припокрива с всички мотиви. Щом противоречието е на лице, нещо се прави с цел да ни разсее. Не ми се връзвай, аз просто реда фристайлче. Немах време да препрочета Молдашев. Конспирации или какво да ти вкарам? Тора и кабала, числото на звяра, лошата карма, кървавите плочи пред храма на Хуицило почти. Звездата на Ротшилд, но нещата са сложни. Изисква се дълбок поглед света на символите. 10 000 тома, прави си изводите. Имай предвид, че такава информация не пазят в датабазите на НАСА. Залите под плат за Сан Пьетро и монасите в Лахаса. Самото знание конспирация, шо не го поднасят на масите пепаци. И дори да го достигнеме, ще научим само, че никой не може да бъде сигурен. Веднага ти казвам, че не си добре, ако си мислиш, че в днешния свят не се измислят митове. Как се отърваха от Осама, от палубата в океана. Е, това ако не е измама, не знам, брат. Да му беха казали зеле, мамо, деба. Само Джако и Анди Кауфман са стъпвали на луната. Машината Холивуд е доста мътна колака. Питай ме за илюминатите в рапа. Много льолювци започнаха май да ми яздат вълната. Поздравявам ви с Арафа. Задача, кой е призрака и кой е пича с чаршафа, бе, братя. Хората са тъпи. Това е отговора. Мога да ви го кажа и да ме боли кура. Накрая кой ликува? То с толкова много пари, че седейки в сянка ръководи култа. Не казвам да изметете под козирката, защото навън вали, но си имаме по-наши болки, мили българи. И за собствените си неуспехи се оправдаваме с това, че какви ли не извънземни са ни отвекли. Пазете се от всекъв информационен опиум. Истината е някъде наоколо. Шао!